И ето няколко дни по-късно. Така започва една стая, на която предстои да има вградени мебели в нея. Като естествено всичките материали бяха струпани на един голям куп по средата върху тия два картона с височина около 1,20 м. Скарата е готова за гърбовете, за таваните, за страниците и така. Инструментите, още материали, всичко си е пълен куп. Но полека-лека. Полека-лека прогресираме. Започна приличен гардероб. Другата стая хората слагат мазилка правят. Това се чуят шумове. Но ще има доста работа. То няколко дни по-късно завършен продукт. Много красиво се получи. С push catches. Малко бързам, защото е късно и 9 и нещо е. И съседите са обадили на клиента, тъй като той не живее тук. Това е като в ремонт тази къща. И съседите са обадили на клиента, че се дига шум. И всеки момент чакам клиента пак да дойде, да откликне на оплакването. Ъглов гардероб. И това е.